Тренер, честита победа. Добър финал на първия дял от шампионата. Победихме, но надиграхме ли? Благодаря. Наистина, добре, че победихме. Видях, че атмосферните условия не бяха добри и беше ясно, че в този матч със сигурност футболните достоинства не са на първо място, повече трябва битка и естествено, който вкара гол, има огромно предимство. Успяхме да го направим и сме доволни. Сега, ако тръгваме да търсим надиграване и тези неща, със сигурност на този терен трудно може да ви говорим. И двата сбора са, както се казва, положително се сборихме на терена. Ние имахме шанса да отбележим при една от ситуации, придобихме самочувствие и знаете, когато времето върви срещу тебе, говоря за ЦСК, и условията и вятъра ни помагат за футбол, всичко беше за смисъл. Времето играеше за нас. Доволни сме от себеразданието. Сега дали сме надиграли, не е толкова важно. Със сигурност давахме инициативата второто на ЦСК, но пък с схемата, която издавахме, ние бяхме подготвени, че има доста центриране и затова се радвам, че за вчера потренирахме малко да играем с защита с 5. Предвид на това, че не искахме да оставяме нашите двама централни щитници на 2 с Годой и Питас. И радвам се, че даде резултат. Сега, ако беше резултат обратен, със сигурност аз ще съм лошия. В случая успяхме да победим. Има още един мач за купата, но все пак така завърши последния шампионатен. Какъв полусезон изпраща? Доволен ли си ти лично? Вижте, със сигурност не бяхме по това постоянство, което го имахме последните 2 сезона, но и там имахме и пропукване, говоря за миналата година. Особено в втория дял на първенството не направихме добър. Сега направим 9 победи в 9 победи, мисля, че 6 и 3 загуби, което е като показатели е добре. Със сигурност можем да сме по-добре, но ние трябва да отчетем някой. Всеки най-лесното е при нас, особено дигнахме някакво летвата последните 2 години. При 2 негативни резултата е нормално веднага се появяват, че футболисти се остаряли, аз не ставам вече за треньор, новите не сме ги избрали правилно, всички тези негативи ги приемаме, но ни отчитаме някои главни неща, че примерно ние целият сезон разчитахме, че Берг ще е в основата на халфовата ни линия, той го нямаше, появи се преди 2-3 мача. Разчитахме на Тонев, който да замени Сола. Той го изпусна почти целият полусезон и той, тези малки липси ни направиха така, че да нямаме този потенциал, който мислехме, че имаме в началото на първенството, знаех, че ни напуснаха важни хора, като Виктор Полов, като Сола, говорим за креативната част на отбора. Днеска, например, излязахме с 3 момчета 2004, 3 от тях българи, които и се представиха на ниво. Така че като цяло борба се раздаване сме доволни. Знаем, че по време на сезона видяхме, че имаме и слабости, особено в креативната част, но кой от нашите отбори, примерно на нашето ниво, го няма. Бяхте ли притеснен специално Даник Злато, защото това беше може би първия матч като халфбек и кое наделя да заложите точно на него и доволен ли сте от представянето му в тази непривичната него позиция? Ники си е такъв, има качествата игра на тая позиция. Той като беше преотстъпен в Табор Сезана, мисля, че беше словенски отбор, направи от половината мачове, игра като десен защитник, тук игра в петица, чак няма такива драми. Има ли вече яснота около подготовката на отбора? Как ще го Не, нямаме. Подготовката на отбора си оставаме във Варна, контролите са неясни. По селекция и други неща още не сме почнали да мислим, тъй като има някои неща с ръководството, които трябва да се уточнят.